преди това, както може би знаете, имаше оскърняване на български паметник. Това нещо се върши от радикални националисти. И е много важно да се знае, че именно това, че Украина не може или не желая да се справи с причинството на радикалните националисти, доведе всичко това, което се случи сега там, включително и война. Всичко започна от насилието по времето на Майдана, след това депутати бяха изхвърлени от буджийски кофи, така нататък. Вследствие на това, от другата страна, отличната част на страната, се надигнаха настроения за федерализация, за отделяне. Започна война, в която същите тези радикали взимат много дейно участие и се извърши страшно много престъпление срещу мирното население. Съвсем наскоро в Украина имаше и процес срещу един от тези надбатальони. Как се казваше този батальон на Мистовеш Торнадо, които са изнасилвали малки деца в Донбас, където се бият. Същите тези хора убиват мирно население. Те се конфронтират с въоръжени сили на Украина. Изобщо те са основната причина за всичко това, което може ли, понеже ни раздадохте едно писмо, в което ще връчите писмо на посланника ли да ни кажете какво е... Какво ще направите с него? Значи, ние сме подготвили едно съвсем умерено и любезно писмо за посланника и ние имаме някаква надежда все пак Украина да вземе някакви мерки срещу тези радикални настроения, защото това е много далеч от европейския модел, който се стремим. Добре, благодарим ви.